Здравейте, сега ще ви покажа един трик. Той е много лесен, но е един от основните. Задължително всеки фокусник да го знае. Така, имаме пакет карти. Нека да го разбъркам малко. Ето така. Хубаво. И сега ще помоля зрител да раздели на 4 купчинки картите. Ето така, с цепене. Горе-долу еднакви. Ето така. Мисля, че е добре. Имаме сега 4 купчинки. Сега да изберем някое малко число, да кажем 3, примерно. Ще използвам 3 карти. Казахме 3 числото, 3, нали? Да. Добре, сега ще направим с всяка купчинка едно и също. А това е, ще вземем 1, 2, 3 карти отгоре, ще ги сложим отдолу и ще раздадем по една карта на другите купчинки. Това съвсем е произволно, може да изрита да ми го казва това. 1, 2, 3 карти отдолу. Първо тук, тук, тук. Ето така. 1, 2, 3 карти. Тук, тук. 1, 2, 3 карти. Раздаваме тук, тук и на другата колонка. Подравняваме. И сега най-големият кошмар на покер играчите е някой друг да държи висока ръка. Тази вечер аз залагам, че съм този, който има тази ръка. Защото с помощта на моя зрител, той цепи където иска, но е открил, че трите я са. Така, това беше фокуса пикник на покер играча, на покер плеерс пикник се казва, или с Nightmare, т.е. кошмарът на покер играча. Така може да започнете с асата отгоре, това не е лесно, или отдолу. Естествено, ако са отдолу, трябва да ги контролирате догоре, отгоре. Това става с раздаването карта по карта, като стигнете. И сега те са отгоре, ето четирите карти, отгоре са асата. След това, подканвате зрител, нали може да започнете с някоя история за покер, дали е добър. И така нататък, но го карате да цепи на 4 купчинки. Така, но това е важно сега да видите как ще цепи той, защото има някой, който ще цепи. Ето така, така и така. И сега естествено, масата са тук, защото това беше най-горната купчинка, ето вижте. Просто трябва да следите как цепи той и да следите най-горните карти. Ако цепи по този начин, вие може да му покажете как. Ето така. Няма проблем, продължавайте с фокуса. Касата са ето тук. Ето. След това правите се, че мислите, нали, за някое число и дори може да посочите някой зрител. Затова казвате, нека изберем някое малко число, примерно 3. И посочвате зрител. Ето така. И това всъщност се вглъбява в главите им, че те са имали избора на числото. Защото като ги посочите, всички си мислят, че те са казали нещо, че те са казали 3. И по този начин вие сте чист. След което обороете 3 карти просто и слагате отдолу. И правите процедурата, може да питате на коя купчинка да сложите карта. Естествено обяснявате им, че трябва да сложите по една карта на всяка купчинка. И те ви казват, примерно така, взимате следващата купчинка и не забравяйте, че трябва да вземете тази с асата последна. С нея трябва да раздавате последно. Взимаме 3 карти отдолу, слагаме 3 карти отдолу, слагаме една тук, тук и тук. 3 карти отдолу. Така. Естествено, сега ако се досещате, асата са 3 карти надолу, защото сме сложили една карта от тук, една карта от тук, една карта от тук.
т.е. три карти, които не са аса. След това започват асата. Естествено, правим процедурата, три карти долу, което ни довежда сега до 4-те аса. И раздаваме както иде. След което казваме за кошмара на покер играча. И че тази вечер ние печелим с 4 аса. Много хубав трик. Един класически, много стар, но все пак ефективен и то много. Всеки магиосник, който се занимава с карти, трябва да знае този трик, защото той е един от основните, с които трябва да се започне. Благодаря ви!